Аз не вярвах, че все още в 21 век, както тръгнах да казвам по-рано, че в 21 век съществува такава сегрегация, каквато има в училище на няколко километра от тук. А именно имаше история след прогимназиалния етап, класът, който го разделили на две части, нали, не мисля, че е нужно дори да уточнявам какъв бил критерия на учениците, които да са в тези класове. Аз тази история, когато я чух, просто обяснях, защото in addition, те не само бяха разделени, учителите не искаха да влизат в класът, в който са ромските деца. Те буквално се бяха дискриминирани, бяха отделени от обществото. Това е лишаване от образование, това е едно толкова основно и важно нещо и просто ми направи впечатление, че тези деца, освен че наистина са лишени от равен старт с останалите. Дори шанс се да докажат, въпреки че много от тях могат. И то не са много могат. На мен, честно казвам, ми е много трудно да говоря за това, защото аз лично аз живея в малко розов балон, не съм, въпреки че съм от ромски произход, абсолютно 100%, 200%, не съм преживявала подобни неща. И имам щастие, извадила съм късмет с семейството си, с родителите си, с училището си и така нататък. Тези деца не са по-различни от мен. Тези деца никой не ги пита какво искат, добре ли са, какви са мечтите. Средата е различна. Да, което е ужасно, защото не виждам как работят, как мислят и не е окей просто да продължават да се случват тези неща. Аз по принцип съм така по-беличък и повечето ромчета имаха някакъв начин да ме отделят. В смисъл, дори да кажа, че съм от същия от ромски произход, не, ти си българин, ти вярвам и почва и тормоз. Пък след това, след като станаха вече прекалено много стресова ситуация, се преместих в центъра при българи и при много повече възможности. Пък тогава се пролича, че съм ром изведнъж някак си. Да. И същата работа. Докато разбрах, че докажеш ли, че можеш, знаеш и го искаш, най-важно искаш, почва да се убива това, че си някакъв по-различен, дали си ром, афганистанец или каквото да е. Ето, за това сме тук, да ги точно. Бутнем, да си гледат, буквално да си гледат работата. Да. Което звучи зле, обаче аз така го виждам, гледайте си работата, бе деца, учете си, ходете на училище, продължавайте си образованието. Са полагани на този стрес. Не мисля, че трябва да се мълчат. Те трябва, както преди малко си говорихме това с Наталия, те трябва да го казват това, да не се срамуват, да не се страхуват, да ходят при родителите си, при учителите си, при даже неправителствени организации, с хора, с които ще могат да го обсъдят, хора, които ще ги разбират. Защото те, както беше казал Наталия, не са питани. Никой не ги е питал как се чувстват, дали са полагани на дискриминация. Някога не се и казва, не знам. Много е особено, аз съм виждала така с поглед просто. Да, но тези деца, като дойдоха тук, когато лекторите ги питаха дали са полагани на... Дали са били дискриминирани, дали има такива преживявания. Никой не посмя в началото да си го каже. С течение на времето сега виждаме как всеки почна да се споделя с какво е бил дискриминиран. Значи те вече усетиха, че тук е мястото, където те могат да го кажат. Точно. Всяка, че не било болна тема, докато не разбраха, че други споделят. То ни е доста... Аз чухме доста страшни неща само. И най-ефективно е личната история. Ние като почваме и те виждат, че и те могат да го споделят. Те взимат пример. Не, ние сме се върли тук да мъркаме на какво му се е случило. Не.
ние сме събрали това, да накараме тези деца да разберат, че единственият начин да бъдат приети и да докажат, че те могат да бъдат като всички останали, не са нищо по-различно, е да работят върху себе си, да учат. Няма такова дете, което да каже, че не иска да продължи образованието си и че не иска да работи. Дори има една голяма част от учениците, тук децата са на около 15, 16, 17, всички или са работили, или в момента работят, което... Да, нямаше нито един, който да не е работил до сега. Всички искат да продължат образованието. Всички. Аз поне виждам студенти вътре в бъдещето. Да, и аз. И виждам страхотни специалисти. Според мен се надявам да няма така дискриминация, защото все пак това е една голяма крачка и дори смисъл да кажат, нали, ей, ти си ром, нали, ще се обезмисли, защото реално дори да съм ром, аз съм в университет, нали, превъргавам доста от тези неща. Аз ще се гледам образованието. Мен няма да ме интересува хората какво говорят за мен. Даже да ми кажат, ти си ромка, ти си каква си. Аз няма да го гледам това. Аз съм дошла тук, за да уча, за да се продължи образованието, да стана нещо, а не да ме интересува, нали, хорското мнение или... Да, някой ден ще дойде те препреглед. Хората Не се замислят. не си знаят правата, не си знаят... Не говоря като цяло, не само за нашата общност. Според мен хората не си знаят правата, не си знаят задълженията. И там идват доста проблеми. И това действително пак се връщаме на темата за образованието. Ти ако не си подготвен да се сблъскваш с такива неудобни ситуации, няма как просто да излезеш от тях. Но аз наистина просто не мога да... Просто тези неща от снощи още ми седят тук. Аз не можех да спра да си ги превъртам на няколко пъти преди да си легна. И ми е още така прясно, наистина не знаеш, че е толкова зле, просто разбирате ли? А това е едва върха на айсберга. Да, той може. В други истории съм чувал Не аз. са ме взимали на работа, имаше... От цвета на кожата. Да. Вау. Гонили са над заведения, също имаше. От басейн. Да. Вас гонили ли са? Моля? Вас гонили ли са? Чувал се. Ами, мен лично не са ме гонили. Като цяло, училището ми се води ромско. И ние като искахме да си капелираме място за бал и те повечето като научиха от кое училище сме и никой не искаше да ни приеме на тяхното заведение. Това не е окей. На мен не се е случвало, но това не пречи. Това не значи, че аз не трябва да правя нещо по въпроса. Защото в крайна сметка на мен, както казах, 100% от семейството ми, от роднините ми също са си по някакъв, нали, на тях може да им се случи. Може да се случи един ден на децата ми, защото аз сега съм стен, иначе съм малко по-светла и затова не съм имала проблеми. Може би, не знам. Но един ден децата ми, ако са по-тъмни и им се случи нещо такова, аз как да стоя безучастна. Това просто си е... Аз го чувствам като дълг. Колкото по-образовани ромски деца има, толкова по-малко дискриминация ще има. Да, нали, ако се опитат повечето ромски деца да си продължат образованието, те така няма да бъдат полагани на този стрес. Като доказват колко са образовани и грамотни, те няма да имат причина да бъдат дискриминирани. Може би, нали, все пак по
цвета на кожата, по това, че са роми. Да, но те колкото доказват, че могат и са успешни, те няма да имат никакъв проблем. Това няма да ги притеснявам. Да, те могат да кажат, аз Ще мога, имат аз знам. самочувствие Ще го имат излязат и да... Здравейте! Здравейте, Само цвета на кожата ли води до дискриминация? Не, расата. Дори сексуалността на доста основи. Да поясня за ромите. За ромите. Само тези, които са с различен цвят на кожата ли бива дискриминирани? Какво друго кара хората от обществото да дискриминират ромите, ако цвета на кожата не е различен? Езика, религията до някъде. Да, повечето, примерно при мен се случва. Повечето българчета, като идват и като ме питат ти, нали, коя религия проповядваш, аз като кажа, че съм християнка. И тя ма как може да си ромка, ти разбираш турско и ти трябва да пътиш мюсюлманка. Ето, стереотипи. Неща, да. Предразсъдъци. Точно това. Ами, същото е. В смисъл, имал съм приятели, които са, нали, пак с по-светла кожичка, но пак от ромски произход, но просто начинът на обличане и на компания ги въвежда пак в същото число като по-тъмната кожа. И ви сте роми. Случило, например, имам приятели, които са от български произход, но пак съм, например, с по-такъв външен вид, пак ги начисляват при ромите. Използват думата цигане точно като нисък стандарт. Най-обидното нещо. Да. Че те са по-висши от нас, пък ние сме малко. Да. В България обиждаме ли се на цигани? Да. Разбира се, ние сме си Добро роми. утро. Сякаш, че всички са свикнали вече с тази дума цигани, че е много болно това. Те използват думата като да ни нападат. Да, няма как. И още повечето, че сме привикнали, забелязах това. Много от участниците, когато говорят и някакси говорят себе си, то бързо не се замислят да кажат роми, казват цигани. Това е, защото са чули постоянно тази дума. След като им обясним, че това не е окей. Това е проблем, както Райчо много пъти. На всяка дума цигани по 5 лева. Трябва такъв цълър буркан и ще се съберем за море. Да, но вярвам, че след лагерите ще променят тази дума. Да, те също Няма ще така правят направих. забележки на другите, Да. които казват Аз цигани. така направих, защото и аз бях си свикнал. Аз също го правя. Не намирах смисъл в думата роми, защото румънци си към... Да, беше ми се хвала. Не намирах смисъл. На мен ми беше едно и също, нали? Не Ти знаех не говориш езика. точния смисъл Говоря. какво е да си Говориш. роми, какво е да си цигани. Веселото марентърче. Ти не си разбирал, що е ром. То е това идеята, че на... Да, ама... Че Така, значи както човек, ром. Ние сме хора, но Думата аз цигани съм в човек. ромски език няма. Да. Като определение за Месион нас. Рома. Месион Рома. Ром. Да, това доста беше малък замисъл. И когато някой мой приятел беше казал, брат, ай съберем само на наша компания, наши цигани, нещо такова. И ви каза, ей, шей, стига. И обясняваме той. Важно е такава информация, малка информация, но когато разпространи става. Да, както го казахме, то започва промяната. Ние като си го знаем, можем да го учим и друго. Точно.